огън, който подгрява заледените кръщи и в душата става толкова светло и радостно. Нощта срещу рождество е нощ на песни. Нека помним народната песен и традиция, защото те са светния образ на нашия никогашен живот, от който все още черпим сили. Продавало клечки кибрид. Моля, купете, вземете за вас. Всеки трябва на везда да има. Всеки го за вас, колкото трябва вътре има. Нощта е тъй студена и тъжна. Минава се час, подир час. Хората се подминавали бързо, без да чуят най-нежният глас. Моли споделя да. За да стопи ръцете премръзнали и душата си детска да сгрее, клечица мъничка драснала, та за малко поне в приказен свят да живее. Виждали ли сте зимно вечерно небе? Затворете си очите и си го представете. На него блестят безброй звездици, но една от тях свети най-ярко. Тя е необикновена, носи доброта, светлина, топли усмивки. А там някъде долу се чува чук, чук, чук. Можно телефон трябва решил преди да снимат. Не ставайте отпреди. Ще изтривам материал после.
основните елементи при поглеждане на първото трапеза. На трапезата се става само това, което разбира се може. Това е последния ден от Коледните гости. Слагат се сели, 9 или 12 ястия. Не ставят на семейството на цупа трапеза, а баричката в питката е за късмет. Трапезата се придавява с ставя. Придавява площите места и водите от кръстата. Чете се и молитва. На софията се слага икона на Богородица. Пред нея се слагат от питката и ястията, които не се разбиват след вечерята и стоят цяла нощ. След това всеки получава парче от питката, като първ е най-големия, а накрая е най-малкия. От трапезата не се става, докато приключат да се хранят всички. Истинският дух на Коледа се превръща в това, което можеш да дадеш, вместо в това, което можеш да получиш. Когато осъзнаеш това и то се превърне в част от теб, Коледа се превръща в нещо по-вълшебно, защото започваш да разбираш, че ако вярваш в духа на Коледа и той живее в сърцето ти, вълшебството извира в теб. А сега ще представя госпожа Нели Аврамова с приказка за доброто. Там седи и видей там прозорец, да види го слуша. Мими, сняг вали! Ура, сняг вали! Да, красиво, в навечерието на Коледа сме. Толкова красиво и бяло, не разбирам как един празник може да промени някого. Коледа – един от най-красиви и светли празници. Коледа, Коледа, ще имам много подаръци. Много хора си мислят, че Коледа е само подаръци. Аз кой искам? Не искам скъпи подаръци, а искам мама, тати и моите братя да бъдат винаги до мен, както и аз ще бъда винаги до тях. Три думички чудесни, и те на всички са известни. Аз знам три думички чудесни, и те на всички са известни. Едната моля се нарича, и нея всеки я обича. Бонче, извинявай. Кажи весна. Не мога да се справя с добротата. На помощ ще извикам следната чарича. Тя му ще е невеста в злината. ¿Cómo?
Не си мисли, че всичко можеш. Дори света със след да замразиш, доброто на сърцата ни доброто ще ги води. Една сълза те въведи. Доброто и добрата дума всичко ще успеят и да не ви се вярва юнач некрасиво прави всяко дете. Зато и деца добри бъдете и на лошите по пътя не ходете и ще израснете в свят богат на радост, мир и благодат. Това е Коледа, да се научим да бъдем по-добри и по-щастливи. Нека повече сърцата да се отворят към света и не само на Коледа. Това е Коледа. Време всеки да потърси в себе си искрата, да си спомни, че въпреки многото трудности доброто съществува. Ние го носим в нас. Сега е момента да го покажем. Време е да прегърнем близките си и да кажем колко много ги обичаме. Време е да дадем част от залъка си на стоящия на улицата просек и да се усмихнем на света. Коледа е любов, която ни прави по-добри. Мими, тази година няма да си поръчвам подаръци, колкото и много да ги искам. Да си поръчвам всеки човек да пази една частица от магията на Коледа в сърцето ми. Това е Коледа. Не си пожелавайте компютри, лаптопи, таблети, телефони. Пожелайте си магията да не свърши.
Хапнал си медът с клюски. Мечо готви се за сън. Седнал на леглото меко. Той се спрозявка, гледа как в гората леко-леко парабувка вия сняг. И спрозявка мечовеце. Човек, къде се скри? Вън за мене няма вече ни разходки, ни игри. Щом гората слънце бъхне, казва трябва да се спи. Чак кога и сняг повърхне, този сняг ще се стопи. Трябва тази драга, баба зима снеговита. Капличка ти предлага, спи сърце да я преди. Галава писмото зима и на северните весни. Да сега на баба зима, сигурно гледа не съм. Бързо го ще. Приказна сигна, видна от нощта. Концето трепти и звънцето звъни. Ти сигна люби, си водят ми. Моделите стелици почва там, тази днес голяма. Извън купе, северно звънце, над света е разбуден, ангелско звънце. Хей! Приказна жена, пеем на цвета, хиляди звезди сипват светлини, кончето лети. Весел смях ти. На замръзналата шия нос ми се безпи. Да се трудиш тая баба зима, нито бурка, нито детето има. Влезе за неделя и спря пурка от небето. Зима ли всеки не веде гората, дали сух листец, корос покрай сената, покарял медец. Комуница да куша, душата лед, се замъкне с уша, журчи коней. После Диана хъмчето се спрява и направила пързалката. По нея дали тък сините смях да има танци на хита. Сестра вече се събуди, баба приказка разказва. Вдигне, няма шум да вдигне, само с златните звънчета, с трепетни гласчета. Посред нощ и смях и вихър ще прозвъннат тихо. Той над всеки дом ще мине, всеки комина да ще пусне и нататък ще лети шилята. Нито лампата не свети, всички нито спети, стеговините не са, сто лъците звърди. Чудна песен е, запява в земята повелява, а до всяка къста мило свети величко калило. Всяка страма към муале, его гледа да пален, нашата обид го опасва, никога да не огасва. В нашите сърца. Коледа, това е
светлият празник, когато нищо по-мислено вратите на своя дом, но и нашите души. Със следващата песен ви желаем весела и щастлива Коледа. Много отдавна в един малък град живеело момиченце малко, продавало клечки кибрид. Моля, купете, вземете за вас, всеки трябва на въздава има. Всеки го за вас, колкото трябва вътрина. Нощта е тъй студена и тъжна. Минава се час, подир час. Хората се подминавали бързо, без да чуят най-нежният глас. Гориско даде здрав. За да стопи ръцете премръзнали и душата си детска да сгрее, клечица мъничка драснала, та за малко поне в приказен свят да живее. Виждали ли сте зимно вечерно небе? Затворете си очите и си го представете. На него блестят безброй звездици, но една от тях свети най-ярко. Тя е необикновена, носи доброта, светлина и топли усмивки. А там някъде долу се чува чук, чук, чук. Можно телефон трябва решил, преди да снимат. Не ставайте отпреди. Ще изтривам материал после.
сметки, подаръци и дядо Коледа. Една нощ в годината, в която той обикаля целия свят, избъдва мечтите на всички, които вярват в него. Казах ми, че съм глупава, защото вярвам Дядо Коледа и малките деца. Но аз вярвам на това, което са ми казали, че Дядо Коледа наистина съществува, нали? Трябва да ти кажа още някои неща за дядо Коледа, Меги. Струва ми се, че ти си вече достатъчно голяма, за да разбереш това, което ще ти кажа. В различните страни името на добрия старец било различно, но независимо от езика, в сърцето и душата си хората го наричали по един и същи начин. Ние го наричаме дядо Коледа. Той е духът на безусловната любов и желанието да споделиш тази любов, като раздаваш подаръци от все сърце. Когато навършим определена възраст, човек разбира, че дядо Коледа не е старец, който се провира през камина на бъдни вечер. Истинският вълшебен дух живее постоянно в твоето сърце, в моето сърце, в сърцето на всички хора, които вярват в радостта, която дават на други. Мога ли да помоля за малко тишина? Как ли дядо Коледа знае на коите какъв подарък да донесе? Не може ли по телефон? Не може. Колет. За дядо Коледа от себе някой. Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Се развикал. Това е за теб. Ти поръча ли? Кому поръча? Това? Пачки. Пачки. Цената да не е там, да е Коледа. Цената е там. На ЦСК, дядо Коледа. ЦСК ли се? Скъпи дядо Коледа, Коледа е моят любим празник. Тогава улиците в нашия град се обсипват със светлинки, а хората, те стават сякаш двойно по-добри. Ние всички се събираме вкъщи, пеем коледни песни и се чувстваме щастливи. Няма нищо по-хубаво това да бъдеш хората, които обичаш. Благодаря ти, дядо Коледа. Благодаря ти за празника. Благодаря ти за това, че носиш радост на всички деца по света. Този шал е един малък подарък за теб. Аз съм го оплела. Нека той ти напомня в студентните зимни вечери, че те обичаме. Ние всички имаме нужда от теб, за да се чувстваме щастливи и да бъдем по-добри. Весела Коледа! Твоя Меги! Винаги е била добро дете. А вътре има още нещо. О, чуджета, дин, дан, дон. Да, дядо Коледа! Вижте. О, шапчета! Да, те са за вас. За нас? Да, от Меги. Изпраща ви ги подарък на Коледа. Милото момиченце, което живее в последния етаж от една малка къщичка срещу парка. Точно тя. Но познаваш ли я? Не. Беше си поръчала вече миналата година. А какво иска? Нищо. Нищо ли? Да, вижте. Странна работа. За първи път виждам подобно писмо. И аз. Явно е написал, забравила да напише какъв подарък иска. Как така? Това е най-важното нещо в едно писмо. Всички деца пишат с една единствена цел да си поръчат подарък. Не тя не иска подарък. Тя е усетила духа на Коледа. А Коледата това не е само да получаваш подаръци. Коледата това е да дадеш всичко от себе си, за да направиш другите щастливи. Ще прави. Тя момиченце, значи кукла. Така
Хайде на работа! Момчета, това наистина ще бъде един прекрасен подарък. Желая ви прекрасна работа. Ще я ушия рокли от розова коприна, с бланчета, дантели, да, и бели, да, но къде отидоха всички? Ей, Дон, какво прави? Кукла. Кукла ли? Куклата на Меги. Мислих, че заедно ще я направи. Дай на Меги. Да. А може да скараш тялото й? Не. Тогава? Мога да ушия рокля за твоята кукла. Моята кукла вече си има рокля. Приятна работа. Ще отида да видя какво прави Дан. Благодаря. Ей, Дан, какво прави? Пеят. Да, чух. А това какво е? Проект. Проект? Да, технически проект за куклата на Меги. О, Дан. Какво? Дон вече започва своята кукла. Да. Да, и изглежда прекрасно. Може да си движи ръцете? Не. А краката? Не, но е толкова красива. Красотата не е всичко, Дин. Така ли? Да. Мога ли да ти помогна? Ти? Да, мога да шия рокля за твоята кукла. Рокля? Роклята само ще й пречи. Приятна работа. Толкова ми се искаше и аз да зарадвам Меги. Мислих да я шия рокли от розова коприна с ланчета, дантели. Дон вече завърши своята кукла. Куклата на Дан скоро ще бъде готова. Утре дядо Коледа ще дойде да избере най-двете, а аз само мога да шия. Дин, Дан, Дон, Чета. Дядо Коледа! Това ли е куклата? Разбира се. Покажите ми я. Ето я. О, хубава е. Нали? И много хубава. А какво може да прави? Нищо. Нищо? Как така нищо? А моята може да ходи. Твоята, друга кукла? Да, прилича като истинско дете. Може да си движи ръцете и краката, да става и да сяда. Да, виждам. Дин, ти също ли си направил кукла? Не, аз само мога да шия. Дам, Дин, ти можеш да шиеш по-хубаво от всички. Никой няма да се зарадва на подобен подарък. С твоята кукла ще ги зафърли на следващия ден, а с моите винаги ще бъде весело. Абе с твоята ще гони мишките. А с твоите ще чупи орехи. Кой ще избере моята, защото е по-красива? Не, моята! Моята! Тихо, какво значение има кой е направил куклата? Важно той да зарадваме Меги. Моята е по-красива, ще се радва повече на моята кукла. Не, на моята! Тишина! Еди, ти какво ще кажеш? Коя от двете кукли е по-хубава? Ами тази на Дон е много красива, но за жалост неподвижна. Да. А тази на Дан може да прави много интересни неща, но за жалост не прилича на кукла. Да, точно така е. Коя ще занесеш на Меги? Нито едната. Какво? Точно така. Подаръкът на Меги трябваше да е един уникален, прекрасен подарък, в който да вложим всичко от себе си. Но това е всичко, което аз мога. Това е всичко, което ти можеш. Но аз вложих цялата си любов в нея. Ти вложи цялата любов към себе си. Какво ще занесем на Меги? Нищо, ще й напиша писмо колко много ни е зарадвала и ще й благодаря. Тя няма нужда от подарък, тя усетила духа на Коледа. А Коледата беше да направиш всичко от себе си, за да направиш другите щастливи. Толкова ми се искаше да зарадваме Меги. И аз. Но до Коледа има още много време. Можем да направим нова кукла. Да, тък му до ще изкара тялото. А аз ще ги направя подвижна. Хайде на работа.
За усмивката на Меги заедно работим всички. В работата обща води своето сърце. Тъй в обща цел се сляха 3 глави и 6 ръце. Няма друг удар, който може с не да се мери. Не на Дон, не на Дин, не на Дан. Ту е куклата на Меги. Какво става тук? Какъв е този шум? Нима пеете заедно? Да, Коледо. А това какво е? Кукла. О, прекрасна е. Това е най-хубавата кукла, която съм виждал. А кой я направи? Заедно я направихме. Ма искате да кажете, че сте работили заедно? Да. Да, наистина. Тази кукла наистина носи духът на Коледа. Меги ще остане действително много щастлива. Благодаря ви, Жужета. Една вълшебна жена е спряла в мрака. 2 елена тръхтят, недоволно и чакат. 3 чужета от 3 часа край тях се тревожат. 4 пакета забравили в чувала да сложат. 5 въжета отвързват чувала, преравят. 6 писъка четат и пак проверяват. 7 тюленчета им се светят, свинели високо. 8 бели мечета в снега ровят наоколо. 9 телефона звънят ли, не престават. 10 пъти питат: дядо Коледа, защо закъснява? 9 зоби обръщат: ало, все така става. 8 мечета намират пакетите в пряспата. 7 тюленчета им ръкопляскат. 6 списъка вихрушка ги отбява. 5 въжета са стегнали здраво чувала. 4 пакета при другите играчки са сложени. И 3 чучета вече не са разтревожени. 2 елена тропват с златни копита. Една шина с дядо Коледа към децата полита. Съществуващ си моето коледно вълшебство. Ами, къде отиде дядо Коледа? Хайде да го повикаме.